моята роля е на една жена, която е изоставена в деня на сватбата си. Тя е ужасно наранена. Спектакъл ми носи една радост, защото усещам много близка ролята до моята натура. Много ми е приятно да съм в компанията отново на Никола Хаджитанев, с който танцувам от много години. Аз лично за първи път се сблъскам с спектакъл от този характер и за мен е на огромно предизвикателство. Заглавието, което само по себе си носи една буря, един огън, една палитра от много емоции – танго. Танго е един спектакъл, който ни пренася в 30-те години на 20 век и за мен е огромно удоволствие да се пренеса в тази епоха. Всъщност това е танго и не е танго. Цялата постройка на музиката на Пиацола, която в много случаи е свързана с джаз, с класика, не е това, което е самото танго. Цялата чувственост, цялата динамика, всичкото това всъщност е танго. Спектакъл е чисто класически, но естествено с много елементи на танго. Разбира се, спектакълът е на базата на класическите движения, но пък има и много неща от тангото, много не характерни за нас стъпки, както и поддръжки. Всяко движение е изградено върху музиката. И това всъщност е и нашите емоции, и музиката. Това е съвкупност. Тази огромна палитра от музикални цветове всъщност провокира едно мислене и търсене именно в това необятно море от музикална импресия. Цялата драматургия на практика преминава през сблъсъците, през конфликти, които всъщност предизвикват общото действие. Много интересно, защото за много кратко време трябва да мина през много емоции, през много чувства. За щастие музиката много помага, защото тя също е динамична и много различна през цялото време. За репетиционния процес мога да кажа, че беше много приятен, много спокойно, много приятно сме работили с хореографа. От негова страна имаме пълно спокойствие и пълна свобода, което за нас като артисти е много важно. Да имаш свобода, да можеш и ти да дадеш своите предложения. Така, по-скоро една съвместна работа, която смятам, че извади ни много добри резултати. Изключително лесно се танцува, когато музиката е хубава, когато те одухотворява и някак си емоциите излизат много, много искрено и чисто. Музиката на Пиацола в спектакъла Танго, така както е комбинирал Светлин и Валинов, е просто прекрасна.
всички дуети в този спектакъл, те са предимно дуети всъщност, са изключително приятни за танцуване. Контакта с партньора е малко по-различен, отколкото всички останали спектакли. По-свободен е, не е чистата класическа рамка, която ние спазваме по принцип. Малко повече душа и емоция. Дарк и черната роза. Всъщност, черната роза се явява като символ на красотата, на женствеността и на една и лична възхита на един мъж към една жена. Моята роля е много специфична. Тя е сбъднатата мечта или несбъднатата на всеки един мъж, заради която той всъщност оставя своята истинска жена. Крайна сметка се оказва, че всяка една жена има еднакви плюсове и минуси. Въпросът е кой какво ще предпочете. Наистина не сме напълно съвършени. Много им се иска на мъжете, които се влюбват в нас, да се влюбват в съвършения образ, но реално ние имаме и своите недостатъци. Съществуват герои, това са ангела, това е чистача, събирача на души. Те са иносказателни образи, които носят една съдбовност. И срещата на главните герои с тях всъщност определят целият път на живота им. Необичайното на този спектакъл е, че той всъщност е чисто балетен спектакъл, но с много елементи от танго, които са стилизирани и които преминават. И в крайна сметка това е усещането за танго.